Благодаря, госпожо Председател. Много е забавно как от тази трибуна излиза някой и казва да не говорим политически. При положение, че първо това не е работата, второ това е политика, трето изборите са политически механизъм и четвърто, тук вече минавам на вътрешни убеждения, бяха направени две огромни фалшификации с изборите. Първата, когато се появиха ПП и ДБ и спечелиха толкова, колкото спечелиха. Убеден съм, че вота беше манипулиран тогава. А втория път, когато ние изпаднахме от парламента, там пък брутално за всички стана ясно, че вота е манипулиран. И Божанков, колкото и да се хили, като изпускам сравнението, искам един от вас да ми посочи, само факти ще дам. Един от вас в тая зала да посочи. Кога? В изборен ден. Последния половин час. Две партии си разменят местата, огледално с резултатите, които имат половин час преди края на изборния ден. Един случай в България на избори. Друг факт. Фирмата Smartmatic. Във Венецуела факт признава фирмата със същите венецуелски машини, с които ние тук гласуваме, дето им викаме Мадуровки, което между другото е грях на ГЕРБ, защото те избраха тия машини тогава да се купят. Подозирам, че са имали идея да правят това, което вие направихте. Фирмата Smartmatic си признава за 1 милион манипулирани гласове. Те, там им е забранено след това да оперират по този начин. И подобен тип машини са махнати. После, в това народно събрание, в нормалната сграда, разбира се, не в партийния дом, се разигра прословутия диалог между Георги Свиленски и Кирил Петков. И това също е факт, че Кирил му е предлагал да изтеглят проекта за хартиите. Да, с хартиите се правят отвратителни манипулации, но се правят в някакви, как да кажа, поносими проценти. Вече, за съжаление, човек трябва да каже това. Докато с машините извършвате тотална подмяна. Мога да ви дам примери, които не че ви интересуват, но има хора, които са гласували на машина на ония два избора, когато вие се представихте изненадващо добре и на разписката им пише нещо друго от това, което са написали. И не ми излейте с номера, че се броят, защото се броят сега на последните избори. При това се взимаше протокола. И на разписката може да пише партия Дядо Мраз, а в протокола да пише партия Снежанка. И се взимаше протокола. Сега благодарение заради скандала в по-предния парламент между Георги Свиленски и Кирил Петков беше направена тая промяна с хартиите и изброене на разписки. Още един факт. Вашите говореха в този запис за Алабала с президента. И заизгърмяхме един проект на Слави и взехме един бутон. Да не съм си го измислил аз. Това, че вие сте глупави и разбирате много от IT и се самоизлъчвате и се самозаписвате, какво да направя аз по този въпрос? Господин Йорданов. Както когато ПП се самоизлъчиха в старата сграда на парламента, обяснявайки как вече ние не сме били 100% черни, те били 100% бели. И има, това е най-хубавата снимка в живота ми, която съм виждал на Иво Мирчев. Зяпнала камерата. Флак, ти не се обаждай моето момченце, защото си на ръба на... както и да. Господин Йорданов, моля ви. Това беше реплика, че е на ръба на нещо. После, Алексей Петров, човека сглобил ви с глобката в манастирски комплекси, за да си имате манастирски съвет. В прав текст е заплашвал журналист да не прави опит да провери системата на машините, могат ли да бъдат пробити. Го е заплашил. А това е човека, приятеля на татко Петко, чието аватарче е сина му, който па е тънка превръзка на срамните части на тая коалиция. Това е положението. Още повече вие си ги казахте тези неща. Ние нямаме съмнение ли? Господин Йорданов. Сорс кода. Ще помоля да... Склонен съм да си обере езика, ако това нещо ви там, му направите забележка да ни репликира. Господин Митев, ще ви помоля, нека да не репликираме от място, за да може да има нормален диалог в залата, наистина. Ще имате възможност на трибуната също при спазване на някакви правила да направите изказване. Никаква гаранция няма, че Smartmatic са дали целия сорс код. Никаква гаранция няма. А господин Божанов, точно вие е по-добре да пропускате тия теми. При положение, че сте били в правителството на ГЕРБ там при Бачварова,
При положение, че бяхте министър, при положение, че сте в партия, която реално се облагодетелства от измамата, и при положение, че всяко едно ваше предложение в тази зала е свързано с писане на някакъв нов софтуер, който отива към милиони нещо. И да се хилите, и да не се хилите, това е истината. Така че да, тая комисия трябва да има, надявам се, се свърши работата. Ще видим докъде ще успеем. Само да ви светна, че не само вие имате експерти в IT-сферата, и ще ви разглобиме машините на съставни части този път.